Здравейте на всички, аз казвам Мартин Хайдаров, на 17 години и най-накрая съм щастлив, че успях да премина в редиците на ЦСКА. Реших да избера този отбор, защото дава шанс на много млади футболисти да се развиват, което мисля, че трябва да се прави по-често в България и се надявам аз да успея да направя много добро впечатление тук. Първите ми впечатления за състава са наистина доста добри, работи се доста професионално. Много съм щастлив, че отново ще мога да работя под ръководството на Красимир Петров, но няма как да пренебрегна и българската легенда Красимир Балъков, който мисля, че доста ще ми помогне да израсна като футболист и като човек, докато съм в част от отбора. Представянето на отбора за сега е доста добро, намира се в челната шестица и се надявам, че през новият полусезон ще гоним челните места в класирането. Мисля, че ще мога да помогна на ЦСКА доста в средата на терена. Надявам се да успея да вкарам много голове и да направя много асистенции. Моите амбиции винаги са били да съм номер едно и мисля, че тези амбиции много добре отиват на ЦСКА.